Здравейте и добре дошли в канала. Днес ще чуете една зловеща история, която ще ви накара да се замислите дали наистина познаваме хората около себе си. Това е разказ за едно семейство, което открива ужасяваща тайна, скрита зад стените на собствения им дом. Тайната на стария стенен часовник. Историята започва преди няколко години, когато аз и семейството ми се преместихме да живеем в къщата на дядо ми. Той беше починал наскоро, а къщата беше останала празна. Баща ми реши, че е най-добре да не я продаваме, а да я оправим и да заживеем там. Малък град, спокоен, близо до природата. Като цяло изглеждаше идеално място да започнем на чисто. От самото начало обаче усещах, че нещо не е наред. Не мога да го обясня точно, просто атмосферата вътре беше тежка. Най-много ме притесняваше един стар стенен часовник, закачен в хола. Огромен, с черна рамка и месингови стрелки. Тиктакането му не просто се чуваше, усещах го в главата си. Все едно биеше направо в слепоочията ми. Първите дни не обърнах внимание, но след време започнах да го чувам, дори когато не бях в хола. Сякаш ехото от него преминаваше през стените. Казах го на баща ми, а той ми се изсмя. Стига си гледал тия криминални сериали, момче, ми каза. Но една вечер нещо се промени. Беше около полунощ. Баща ми седеше на кухненската маса и гледаше старите документи на дядо ми, а аз се опитвах да заспя. И тогава тиктакането спря. Изведнъж. Пълна тишина. Станах веднага и слязох долу. Баща ми също беше чул и вече стоеше пред часовника. Това е странно, каза той и започна да го разглежда отблизо. Тогава видяхме нещо, което не бяхме забелязвали преди. Фини пукнатини около рамката на часовника. Баща ми се намръщи и се опита да го свали от стената, но той не помръдна. Извади отвертката от шкафа и започна внимателно да го отделя. След няколко минути се чу леко щрак и часовникът падна в ръцете му. Зад него имаше вратичка, скрита в стената. Малка метална врата с ключалка. Сякаш някой нарочно беше скрил нещо там. След кратко ровене в чекмеджетата намерихме малък ключ, скрит в един от старите инструменти на дядо ми. Ключалката се отвори с лекота. Вътре имаше метална кутия, покрита с прах. Отворихме я и вътре намерихме тетрадка, няколко стари снимки и нещо, което приличаше на пръстен, но с гравирани инициали. Взех тетрадката и я отворих. Ръкописът беше на дядо ми. Записите бяха кратки, но ужасяващи. 8 юни 1987 година. Никола, вечерта в гората. Свършено. 15 септември 1991 година. Силвия, реката, след полунощ. 22 декември 1998 година. Петърк, мазето, никой не чу. Имената те бяха познати. Спомням си как като дете слушах разговори за хора, които били изчезнали в нашия район, но всички мислеха, че са заминали за чужбина или са загинали при катастрофи. Истината беше, че дядо ми е бил замесен. Всички тези години. Снимките бяха последния пирон в ковчега. Буквално. На тях имаше лица, уплашени, изненадани, някои с белези от насилие. Пръстенът? Оказа се, че принадлежи на един от изчезналите мъже. Човек, който според слуховете е бил убит заради дългове. Никога не са намерили тялото му. Ръцете на баща ми трепереха, когато затвори кутията. Очите му се напълниха със сълзи. Той никога не беше предполагал, че собственоръчно е поправил ковчези, които дядо му е използвал за прикриване на престъпления. На следващия ден отидохме в полицията. Те започнаха разследване, което разкри още по-мрачни неща. В мазето на къщата намериха остатъци от лични вещи на изчезналите хора. Инструментите за дърводелство на дядо ми били преработени за други цели. Къщата беше обявена за опасна и я събориха до основи. Дни след това, дори когато вече бяхме далеч оттам, понякога усещах как тиктакането се връща в съзнанието ми. Все едно онзи часовник все още работеше някъде там. Или вътре в мен. Можем ли наистина да познаваме хората, които обичаме? Какви тайни се крият зад стените на дома ни? Ако ви е харесала тази история,
Абонирайте се за още подобни криминални разкази, харесайте видеото и ни оставете коментар какво мислите. А вие бихте ли махнали стения часовник у вас,